Лек автомобил BMW с пренабити номера на рамата задържаха служители от група престъпления по пътищата край Дупница. Превозното средство винаги юго-запада. Конфискувано и ще остане на съхранение в полицията. При рутинна проверка служители от група престъпления по пътищата спряли лек автомобил BMW с германска регистрация. Това станало на главен път Е79 край Дупница. Униформените се усъмнили, че автомобила може да е краден, което наложило да бъде извършен щателен оглед. При направената проверка от експерти в двора на полицията в Дупница се оказа, че наистина луксозният автомобил е с пренабити номера на рамата. 25-годишният Стоян Колев от Бургас се управлявал лимузината. Пред камерата на телевизия Запад той заяви, че BMW-то е на негов приятел. Ситуацията се случи както се карах, набирах телефона. Купона почна в София, а свърши в Банско. Ма ще приключи в Дупница. Имам в Банско много важни срещи делови. Искам да приключа този въпрос, това недоразумение тук веднага и да се хвана едно такси, drink and drive, под дойде. Ще отида в Банско, ще свърша работа и се прибера и се наспа. А този автомобил да остава тук, той не е мой. На мен ми беше даден от един приятел, той е полицай. Даде ми автомобил, има полицейски стикер. Така че не може да става въпрос за никакви престъпления. Полицая е от... няма значение от къде сега, кога говорим тук за... Той ви е приятел. Той ми е приятел, да. Коя година е колата? Колата е 2005 година, BMW 7 серия, 730 дизел, чипосана. Колата е иззета с протокол за доброволно предаване и ще остане на съхранение в полицията, докато не приключи разследването по случая. Колата остава конфискувана, колата струва 30 000 лея. Мен не ме бърка, тя нито е моя, нито аз загубя нещо. Мен ме бърка да отида да свърша работата и да си изкарам кинтите и да почна да си харча пак да се обикарам. Да. Да, ако тук има частен самолет, бих го наел да излети и да почвам да летя. Стоян Колев се определи като актьор, който след няколко дни щял да пътува за Холивуд, където ще вземе участие в високобюджетен екшен филм. Сега ще ставам филмова звезда, обаче това е под секрет още. То ще се разбере, когато се излъчи филма. Нали така? Не съм учил актьорско майсторство, учил съм актьорско майсторство на улицата. От 15 годишен. Вие сте талантлив по природа. И аз така смятам. Вие сте талантлив по природа и аз така смятам. Браво на този водач. Така трябва оптимизъм при каквито и да било ситуации. Иначе ще разкрием малка тайна. В Транспортер 4 ще участва Стоян, ако е естествено замине за Холивуд. Транспортер 4, така е бъл. Преди 12 години. Чакай бе, Стоян Колев на 40 ли е бе? Ако тогава е бил на 25, сега трябва на 37. Това е март, да. Март 2012.